И здравейте, приятели, аз съм Зероник БГ и ще играм на Dream. Да започвам бързо с мача. Тук започвам. Отново някакви проблеми има там. Програми. Там, не знам. И се извинявам за това. Успях да си сложа схема. Но вече имам 3 нападатели. Ето го Игуейн. Да минем. Това е гол на Игуейн. 7-та минута. Да не успя да вкара гол. Ако успея, ще опитам да вкарам гол с различни Игуейн. Гледа. Съжаление, успяха да ми вкарат. Лошо. Те не ми вкарат. Да, бе, да. Не. Това не е възможно, е. Не трябваше да вкарам с него гол. Ето че този трябва. Дай. 3-0. От Игуейн, Манджукич и Санабрия. Аз исках да вкарам от... Остава съм Гладрадо и... ще успея. И това е разделка. 4. И тук е Гладрадо. Това е гола. Каран от Гладрадо, Игуейн и златния играч. Уарно. Не знам много име. Си го прочете. Санабрия. Това викам Санабрия. Игуейн се готви за още един гол. 5-1. Да ме настигнат ли? По-скоро аз да ги мина. Мога вече да апгрейдна за Хълк, да го върна, да си го хилна. Но не искам. Не! Край. Вече остана само Дибала да сложа. На края на първо по време. Не мога да ги бия. Но мисля, че не съм сигурен. Ще проверя. Това Марио Манджукич. Искам да си бавам с времето. Да се опитам да вкарам гол с Буфон. Успях! Хет-трик на Игуейн. Седно вкарах доспа. Да пробвам на с Буфон. Това е доста добра възможност. Имах шанс и успях.
Не! Изчакайте за малко. Отново победих. И мисля, това да е края на матча. Абонирайте се за моя акаунт. И това е. Чао!